организирането на протести или шествието е супер. Просто, че за шествие ни трябва поне 200 човека. И това шествие, аз това винаги казвам, то е скъпо удоволствие, защото шествието да съберем просто 200 човека и да скандираме, ако не ни отразят, ако имаме заглушаване, ще мине просто без нищо. Ако няма някой убит, умрял или нещо сензационно, медиите няма да дойдат без пари. На първия протест струваше 50 хиляди лева, защото викнахме абсолютно всички медии и им платихме за да дойдат. Защото никой никъде не ги знаеш. Много добре, нали, тук се знае, че първият протест бяха 500 човека, 400 и нещо реално, ние искаме 500, но 200 от тях аз платих за тях. Не знам кой бил на първия протест, но 200 човека ние платихме... Предлагам повече на го обсъждаме, защото не знаем какви групи. Вече отворено. Отворено е, както искате, така и че знаеш, Гешев си плаща за 700 човека. Да, не мисълта ми, че ще излезе някой зложелател, да знам кой вече влезе в клините. И аз мисля, че не е много добре. Ами, аз съм много отворен за всички неща, така че нека да те зложелатели да дойдат. Само да знаем до момента. Както, нали, в момента аз не мога да си позволя, пак го казвам пред всички, не мога да си позволя, защото пиар, ако кажем, разберете ме правилно, политическия пиар, който тези закони на всичките да минават на комисиите, имат такса. И за да докараме до край този закон, ще има нужда от политически пиар. Който е различен от това, който ние правим. Да, сигурно. Лобизъм да го наречем. Да, думата е лобизъм, точно така. Думата е лобизъм. Не е нещо незаконно, да не си мисли, че се прави. Няма закон, че няма закон, защото лобизъм е закон, лобизъм си се прави. Не е забранен. Всички правят лобизъм, ето и нашите противници правят лобизъм против реформата.